хора, вие отново сте с моят канал. Именно Алекс. Днес ще отваряме тази чанта. Имам 3 мистериозни неща. Да, 3 неща или не знам колко, просто ми казаха. Буквално баба ми е даде чантата за рождения ми ден, защото вчера имах рожден ден. Така, и вътре има някакви неща. Не съм ги отварял. Наистина. Съм ги отварял. Сега ще видим какви неща имат. Казаха, че във всички без ето този джоб, нали има 3 джобове, без ето джоб няма нищо вътре. Кой ще отворя? Предния е. О! Какво това бе? Фиксита! Ето ми е тук горе колекцията хора от фиксита. Колекцията ми, нали? Но искам от тези 3 фиксита да ми се падне нещо, което го нямам, хора. Нека да отваряме, хора, няма какво да чакаме. Нямам я. Не знам как ска. Вижте колко е яка. Добре, нямам го. Харесва ми. Ще го нямам. Моля, искам и другото да го нямам. Цветето и него го нямам, хора. Нямам. Имам само квадратните там горе. Се виждат. За сега 2 ги нямам. Дано е последното да го нямам. Плиз. Не, да не помня западна. Диамант. Всичките ги нямам, хора. Как да не съм радостен, хора? Как да не съм радостен? Вижте колко яки неща. Но това е само първия подарък. Аз имам още 3, но още 2. Добре, от първия подарък му давам 10 от 10, защото ги нямам, нямам ги тези фиксита. После ще ги залепа. Почваме към следващото. Тук има 2 неща. Това взимам. Това е яйце, май. Яйце ли? Да, яйце на Супер Марио, хора. Аз отдавна искам яйце на Супер Марио, но сега го имам. И къде го отваряме? ASMR. Пада ми за фигурка, хора. Баси късмета. Хора, вижте, падна ми се фигурка. Как да не се радвам? Хора, вижте. Този кон е го Супер Марио това. На мен ми се падна. Това може дори да се закача, хора. Много яко. Сега, хора, ще пробваме сладкото. Първо ще ви кажа кода. Все пак сме приятели, ще ви кажа кода. Първо се абонирайте и тогава ще ви кажа кода. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Абонирай се! Така, готово, хора. И кода е име 44SO. Ето, ако фокусира камерата.
не мога да не фокусирам. Така... Ами, не знам, наистина е 4 са. Хора, сега за накрая оставете до края, ще пробвам яйцето на шоколада от яйцето и ще залепя тези 3 фиксита. Нека да продължаваме към последния подарък, дано да е нещо хубаво, хора. Мистериозна фигурка на Майнкрафт ли е? Оу. Аз отдавна искам мистериозна фигурка на Майнкрафт. Такова ли е? Няма нищо. Надисна мистериозна фигурка. Хубави са. Само това ли са? Тук има още. Може да спечелим някакво куче? Много не ги знам всичките. Това от играта на играчките. Да. Alien, Edna Mode, Немо, Джеси от играта на играчките, златното лъвче Симба, Дейзи Дък, Жасмин, Ариел, Пач, Гуфи и Стич. Аз много обичам Стич. Лило и Стич филма. Само моля ви ето ги всичките, които искам Стич. Колко е сладък. Или златната Симба. Моля. Нека да отваряме, хора. Тук ли е? Добре. Познайте хора, кой ми се падна. Аз не най-много искат. Джеси! Хора, падна ми се Джеси! Баси, якото хора, падна ми се Джеси. От играта на играчките. Наистина нея най-много исках. И всъщност забелязах, че тя е метална. Метална фигурка. Вижте, хора. Климатика точно сега ли почна? Гле. Да, наистина е метална фигурка. Чувате ли метална фигурка? Аз много исках Джеси. Джеси от играта на играчките. Тя беше завита с такова нещо. Това какво е? Мале, ако моля помириште, колко ли хубаво мирише. Това. Чакай са. Мали на български изобщо това? Да. Неподходящо за деца 3 годишна възраст. Опасно от задушаване. Малки части, които могат да се погълнат. Моля, пазете се информацията. Няма да я пазя. Фана ми се Джеси. Много е яка. Така, хора, сега ще пробвам това от яйцето сладкото и тогава ще сложа. Трябва да сложа. Право 30 минути. Така. Те ще оставя. Така, нека сега отваряме яйцето със сладко. Малко ASMR. Айде, вече го отваряме. Малена, колко хубаво мирише, хора.
Нека сега ще го ядем. Между другото, хак. Не се яде така с това, ето така. Яйцето, а ето така. С това. И е така може да си го огънете. И е така се яде. Сега ще му кажа колко му дам. Само на шоколада се. Отдавна не бях ял Kinder Joy яйце. Аз тя ги не обичам. Kinder Surprise тя ги обичам, ама те ми по-харесват на Kinder Joy. За шоколада ще му дам 9 от 10, защото не знам, с топчето е по-хубаво. Сега пак само шоколада. Чухте ли? Сега хора само топчето. Ето. С топчето. С топчето още по-хубаво. С топчето даже 20 от 10. Чува се Brawl Stars музика. Защото явно баща ми не се изключил Brawl Stars и заради това. Да, баща ми играе на Brawl Stars. Към пак стопчето. Шоколад. О, каква хубава хапка. Delicious. Много хубаво, хора. Се върна докато го изям. Така, хора, изядох го вече, ето го. Изядено. Ставам го тук. Сега цяла оценка на всичките неща. На фиксата им дам 10 от 10. На яйцето, което ми са падна фигурката, 0 яка и нея 10 от 10. И за шоколада от яйцето и на него 10 от 10. Абе всичко да кажем, хора, и това е 10 от 10. Всичко е 10 от 10. Всичко топа на топа, хора. Особено фигурката много ма кефи. Метална фигурка, хора. Чуйте пак. Метална фигурка. Истинска метална. Много яко, хора. Вижте каква всяка полза. Така, хора. И това беше всичко от мен, хора. Лайкнете, абонирайте се за канала. И до следващото видео. Чао!